Здравейте, приятели! Аз съм Айхарин Фая. Според вас, наистина ли има мутирали животни, мутирали хора след Чернобилската авария и след други аварии? Предполагам, че знаете, в моят YouTube канал има много видеа на подобна тематика, приятели. И предполагам, че сте ги гледали. Но ако не сте, то задължително ще поставя линк към тях в коментарите. Видеята са много интересни. Но какви са точно тези животни, как изглеждат и къде живеят, ще разберете в това видео, приятели. Аз съм Айханим Фая и добре дошли в моят YouTube канал. Искам да ви споделя нещо много важно и много ценно и съм сигурен, че това за вас ще е много хубава новина, приятели. Предполагам, че знаете, вече имам Viber група. Много хора вече са в нея. А какво представлява тази Viber група, приятели? В тази Viber група аз споделям всеки ден много интересни факти, много интересна информация, която едва ли сте я знаели и също така, приятели, това е напълно безплатно за всички вас, приятели. Плюс това, вие научавате първи за моите YouTube видеа. Също искам да споделя нещо много важно. Забелязах от моите анализи в YouTube, че много голям процент, които гледат моите видеа до края и им харесва и им допадат, забравят да поставят лайк, коментар или най-важното абониране с камбанка. Предполагам, не знаете, но вашата реакция лайк, дизлайк, коментар, абониране с камбанка помага много както на мен, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече в платформата. Което какво означава, приятели? Още подобни видеа за бъдеще от мен. И нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Генетиката е невероятно нещо. Благодарение на нея, цялата популация се адаптира към променящите се условия на околната среда. Външният вид на животните и характеристиките се предават на следващото поколение с помощта на гените. Най-успешните мутации се фиксират, а неуспешните се отхвърлят. Днес в това видео ще видите много интересни същества, в които едва ли бихте повярвали. Нека да започнем. Това кратко 10 секундно видео е изнадало много интернет потребители. На него ние виждаме как бивол пие вода. Между двете му рога птиците отдавна са направили гнездо. Съдейки по кадрите, те се чувстват много удобно там. Както знаете, птиците основно строят гнездата си по високите дървета, за да може никой да не ги безпокои. Но защо се чувстват в безопасност и снасят своите яйца върху главата на бивола? Може би защото биволите и птиците са най-добри приятели в дивата природа, кой знае. Но това е доста опасно, тъй като биволите на гърба си имат огромно количество паразити, които пият от кръвта им и той по никакъв начин не може да се отърве от тях. Затова скорците идват на спасение, тъй като те ядат именно паразитите на гърба им, а биволите им предоставят подвижно гнездо. Петел Онагодори. Това е японски петел, чиято опашка не е като на обикновените петли. Тя е много дълга и невероятна, благодарение на която тази птица е станала известна по целия свят. Тези петли, освен дългата си опашка, не се различават от другите кокошки. Те също имат второ име, по-известен сред хората като Феникс, и опашката им може да достигне до 10 метра дължина. Просто е невероятно, нали така, приятели? Тя расте през целият им живот. В Япония този петел има специален статут. Японските власти са забранили износа на яйца извън държавата, така че те не могат да бъдат намерени никъде другаде по света, освен в Япония. Има моменти, в които майката природа наистина се е пошегувала и е създала твърде големи генитали за някои животни. На тези кадри виждаме бик, който едва му ходи. Той изпъва краката си при всяка стъпка, за да не се люлеят в различни посоки. Това се случва и с този глиган. Виждаме, че му е много неудобно да се движим с такива колебания. Поради това той изпитва много голям дискомфорт. Още един глиган със същия проблем. Тези животни са развъждани, за да се извлекат много семена от тях. Синдром на късият гръбначен стълб при кучетата е генетична аномалия, която е много рядка в света. Има не повече от 15 кучета с такава патология. Причината за формирането на специфичен външен вид е липсата на гръбначният стълб в ембрионалния период. Брюшените остават под формата на хрущял и настъпва тяхната компресия. Гръбначният стълб сякаш се свива като акордеон и кучето се скъсява напълно. Шията липсва. Единственото нещо, което остава с нормален размер, е главата и крайниците.
Всички кучета, които имат подобен синдром, напомнят на паяци. Домашните любимци не могат да се движат правилно, затова бягането и скачането при тях са недостъпни. Но въпреки тяхната външна деформация, домашните любимци остават весели и се адаптират към живота сравнително добре, оставяйки верни приятели на хората. Зоолозите са открили нов вид риба от семейството на шараните, които се срещат само във варовиковите пещери на индийският щат Мегалая. Особеността на рибата е, че няма органи на зрението, но заедно с загубата на зрение, други сетива и по-специално обонянието на страничната линия са се засилили. Рибата е в състояние да усети дори малки промени в налягането на водата около нея. Това я позволява да се ориентира и да намери храна, когато се озове на ново място. Рибата започва спокойно да изучава, възпроизвеждайки в паметта си подробна пространствена карта, благодарение на която безпогрешно се ориентира даже в пълна тъмнина. Езикът на тази мечка е станал толкова огромен, че буквално се е влачил по земята. Той не е можел да се храни нормално. Според ветеринарите, подутият език е тежал 3 кг. Те смятат, че огромният език е вродена мутация или инфекция, създадена от паразитните черви, които се разпространяват с комарите. Болестта е доста често срещана при хората, живеещи в Миянмар. Но при мечките все още не са били наблюдавани подобни случаи. Ветеринарите са го оперирали през 2006 година. Въпреки това, след леко възстановяване, езикът на мечката е станал още по-голям, отколкото преди операцията. В резултат на това е било решено да се проведе нова операция за ампутация на езика. Такова заболяване е било забелязано за първи път при мечките, така че експертите не могат да определят точно с какво е свързано. За щастие, операцията е била успешна и езикът му не е растял повече. Минахме малко над половината от този видеоклип. Ако все още не сте харесали, не сте коментирали и не сте се абонирали за моят канал, и то с камбанка, е време да го направите. Нека да продължим, приятели. Американецът Ранди Бец работи като представител на фармацевтична компания. В свободното си време той размножава костенурки. Един ден се е родила деформирана костенурка с деформиран гръб. Задните му крака са били огънати и почти не се е движило. Бебето костенурка не е могло нормално да се движи, да яде и да контактува с други костенурки. Той е планирал да я приспи завинаги, но Бец е имал друга идея. Той е залепил към черупката малки колелца и е научил да се движи с тях на помощ. За тази цел той е използвал специално безопасно лепило, а когато колелата е трябвало да бъдат внимателно отстранени, той е премахвал и лепилото, полепнали на черупката. Запознайте се, това са овце. Подобие на зайци, с име Border Terrier. Това чудо се е появило в края на 18 век и е създадено с помощта на животновъдите в Северна Англия. Те са взели местната порода Лестър като основа и всичко се е получило толкова добре, че породата се оказала много популярна. Не само в родината си, но и в почти целият свят. Тези овци предизвикват смътни подозрения. Учените твърдят, че няколко капки заешка кръв са попаднали в тяхната порода. Всичко изглежда нормално. Ушите стоят изправени, но и самата физиономия при овцете наподобява зайците. Тази индийска порода крави има толкова дълги рога, че не могат свободно да минат през вратите. Така че животното се е научило да заобикаля това препятствие. Кравата първо навежда глава, за да може да мине с едната част, а след това и с втората. Изглежда просто невероятно. Бикът с най-дългите рога в света живее в щата Алабама, така че той е влязъл в книгата за рекордите на Гинес. Размерът на двете му рога, от единият до другият край, е 3 метра и 20 см. Тази порода се нарича тексаски лонгкрон. За първи път, когато собственикът на животното е забелязало рекордния потенциал на своя бик, е било когато той е бил на 4 години. Рогата му растат навън и не се извиват нагоре, което означава, че те могат да достигнат много по-голяма ширина. Неговите собственици споделят, че бикът обича ябълки и моркови.
Доколко космисите морски свинчета са родени благодарение на усилията на животновъдите, дължината на космите на тези очарователни гризачи достига до 45 см, а основната цел на животните е да се демонстрират на различни изложби и да докоснат хората с невероятната си красота. Космите на такива животни растат непрекъснато. Това не са най-лесните морски свинчета за грижа и не се препоръчва да се купуват за начинаещи. Те изискват внимателно грижа и трябва да се разресват постоянно и често да се постригват. В противен случай косата им ще изгуби тази красива изглеждаща форма. Мечките в зооградината в Лейпциг, източна Германия, внезапно са загубили своята козина. Експертите са изложили няколко версии защо и как това е можело да се случи. По техни думи, първите симптоми са се появили преди около 2 години, но според ветеринарният лекар този проблем е съществувал и в други зооградини. Един учен е споделил, че естественото място обитание на мечките е Еквадор и Северна Боливия и те не могат да се намират в Европа. Той вярва, че това е много странен феномен, който е пряко свързан с климата. Това са тропически животни. Следователно, поради различният климат, те могат да страдат. В река Мисисипи в Канада е било открито странно същество, което веднага е привлякло вниманието на учените. Това е необичайен жив организъм, наподобяващ формата на човешки мозък. Било е забелязано от местните жители, които са се обадили на местните специалисти. Те са хванали кафяв лилав със сирек и са започнали да го изучават. Това е много странно същество, но той изпомпва от 8 до 10 мл вода през себе си и се храни с това, което намери. Пипалата им са покрити с лус. Техните плячки са частици от органична материя, бактериите и водораслите. Никога преди не са били срещани в толкова големи размери. Освен това, те не живеят в местните води. Причината за тяхната миграция все още не е ясна. Гълъби с дълги вратове са изнадали потребителите на YouTube. Учена Никарагуа е успял да отгледа нов вид гълъби с кръстосани гени на австралийски щраус и обикновен европейски гълъб, в резултат от което се е получило наполовина щраус и наполовина гълъб. Те са много тънки, вратовете и краката им са доста къси и всъщност те са много дълги на външен вид. Козите от порода хусари са невероятно красиви. Те са с много дълги уши по отношение на тялото. Ушите им могат да достигнат дължина до половин метър, а понякога много повече. Те също могат леко да се кадрят. Най-често те се предават по потомство. Тези кози дават много мляко от порядъка до 7 литра на ден, а дългите им уши помагат за регулиране на топлообмена, без да позволяват на тялото да прегрява. Колко хора от вас вярват в мутирали животни и в мутирали хора? Споделете долу в коментарите. Предполагам, че знаете, приятели, аз отговарям на всеки един коментар. За мен всеки един коментар ваш е много ценен. В последно време, приятели, започнаха да се случват много интересни неща с моят YouTube канал. Започнах да получавам все повече коментари от други държави, като Германия, Австрия, Белгия, Холандия, Италия, Испания, Гърция, Турция, Китай, Тайланд, Тайван, Япония и още много други държави. Което какво означава, приятели? Вашата подкрепа и вашата помощ помага на моят канал да се препоръчва от платформата и в другите държави. Благодарен съм ви от цялото сърце, приятели. Благодаря ви за подкрепата. Ако видеоклипът, приятели, наистина ви е бил много интересен, много ценен и смятате, че този видеоклип ви е научил на нещо ново, бих се радвал, предполагам, знаете за какво, приятели, за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Както знаете, това помага както на мен, така и на този видеоклип да се препоръчва все повече и повече. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас за тези два видеоклипа. Много са интересни, натискайте и се наслаждавайте, приятели. Чао и до нови срещи!